He's the one that's the either way of the war. No, wait again. Kiran Rappel Mini Games. Nima Digram Migra. Toki Pishuva me coda. Now someone va coda. Saki in a pishama. Keep the precrat covet. Ida. Nima Pishama. Stupid. What the hell? Stupid. And we have my Christmas tree topper. Equipped. Има още един код. Това е е. Тъсата. О, е е. Тъса. Има вак. Twitter бърц. Има екуипдът. Вижте колко беше кратко видеото. Ма за да не прекратки да играме една игра, само ще една игра. Не бе прекратко. И моята най-милена игра. И моята най-милена игра. Е веса тук, кай се Twitter. Twitter! Лазер, къд ти не слава, къд не гонка се чета. Води. Дизо купам веднъж. Че и аз съм пренова игра. Имаме начин, това е бегане начин. Ле, каква паркуриста съм. Сори. Само трябва да намерете начин какво да се справите. Так, гледате. Я не правам паркура, ама преживувам. Трябва само на моята начин. Чесо, трябва да се държите на ивица. Не, за тук се държам от ивици. Не може нищо да не може. Не преш паркур никакъв. Но преш колко може. Само трябва лака плащите на лидеш на ивица. Лака тук е сон. Деше нищо не ти може. Окей, сега можеш да не те мудри. И победахме! Хе-хе! Това е било това видео. Знаме дека ми се допадне. Докато ми се допадне, не забравяйте ставите лайк. Доколко не дислайка, няма по-грешка. Така да поздравяваме, ние се гледаме на редното видео. Чао!